Thank you.
чакайте. На топ кой е вирих. Номер едно се казва, че е вирих. Казва тук е рефак. Не знам колко рито и клюв как го кара сега. Как искаш да трябва да Частно, което се казва Дамарата.
Второе место, класс S2, класс S2, второе место. Награда от Елена Дакова. Така, първото място, Николай Ковачев. С пиншата! Награда в своя победа. Грамота. Купа и шампанско. Много на трето място. Пазим да си пристъпим към шампанското дърво. Или за това се, окей. Добре,